Добър ден, госпожа Ангелова. Почнувате нова кампания со добротворна намена. Овој пат ќе работите со сузбивање на семејното насилство. Дали може да ни разкажете повеќе за оваа кампанија? Здраво, здравейте! Много съм щастлива в този момент да бъдем заедно и да имам възможността с вас да споделя какво правиме. Заедно с Добре дойде Македония Welcome Center. Това е стоп на домашното насилство, бъди храбра. Това е знакът на жените жертви на домашно насилство. Знак, който се оказа, че е спасил изключително много жени. И също така, за съжаление, се оказа, че по време на пандемията се оголемява броя на жените жертви на домашно насилие и всъщност това ме мотивира още повече да направя тази кампания. Всяка година аз правя нещо малко, но тази година реших, че е крайно време да направим нещо голямо и както разговарях с някои от организациите тук, обясниха ми, че такава идея, която аз съм заложила в своя план, не е правена до сега в Македония. А именно на 12.12, в 12 часа, да се събереме всички ние на площад в центъра на Скопие, на площада на града и всички други градоначалници, към които ще изпратиме покани, да организират гражданите на своите градове и да кажем заедно стоп на домашното насилство, бъди храбра. Защо избрах слогана бъди храбра? Защото мисля, че това най-много липсва на жените, които са жертви на домашно насилие. Липсва им храбростта да излязат и да кажат: аз съм жертва, имам нужда от помощ, не знам какво да направя. Цветът на кампанията в световен мащаб, това е оранжевият цвят, затова и днес избрах да бъда облечена именно по този начин. Изключително съм щастлива, че намерих много поддръжници за малкото време, в което организирам кампанията. Всъщност има няколко начина, по които гражданите на Република Северна Македония могат да помогнат на бенефициентите, които сме избрали. И това са Ламкен, една може, организация на жените на град Скопие и кризисен център Надеж, като мобилните оператори в Македония са пуснали своите номера за поддръжка и това са към А1 143 133 и към Телеком 143 999. Ето така. За вашата донация от 100 динара. Приятно! Това е един от начините, които ние можем да помогнем на жените, които са настанени в тези центрове. Друг начин, това е чрез жиросметка да донираме. Трета възможност, която давам на всеки, който би желал да се включи, това е хуманитарна акция, която могат да се дарят облекла както за жени, така за деца, така и за бебета, детергенти, дезинфектанти, пешкири, постелини. Дори такива неща могат да бъдат в голяма помощ на центровете, не само на тези наши 3 бенефициента. В този момент има още няколко кампании, които са стартирали в подкрепа на жертвите на домашно насилство и няма значение на кой ще дарите. Бъдете добри и направете добро за някого. Това е най-важното. И нещо четвърто, което мога да кажа и е насочено повече към дипломатическия корпус, но разбира се, всеки, който би желал да се включи, може да го направи. Това е по един различен начин да покажем нашата подкрепа, като макар и по-трудно влеземе в ролята на жертва на домашно насилие. Боян Ковски, боди-артист, на един прекрасен млад човек, направи гримът за тази снимка. Нашата дъщеря също се вдъхнови и пожела да бъде част от кампанията. Всяка една снимка е с размер 30 на 40 см и ще се продава от цена на 100 евро. Кои ви помагат во овие ваши инициативи? Посебно во ова сега последна, што е против семейното насилство.
Тук е момента да благодаря изключително много на American University of Europe, които в момента, в който споменах тази идея, казаха: искаме да ти помогнем, и дадоха огромна подкрепа и специално за менеджерската кампания на проектът. Също много благодаря на Moonlight Television Production, които заснеха видеоспотовете, и специално на декана професор Игор Шокаровски. Също така, наши спонсори са Peugeot, Саманта. Много специални благодарности и към Европейския университет, и към вас като медиен партньор, и към РТВ, и към БТА, и към Вестник Вечер, и към толкова много хора, неправителствени организации, приятели, които решиха да се включат със своите проекти, например Different проектът, например Во моят цвет, Борка, Любов с мен и много други, които са наистина прекрасни хора, които имам невероятната възможност да работиме заедно. Нефрон също са едни от тях, но нека да спра до тук с изброяването, защото наистина са изключително много, но ще ги запишем отдолу, за да могат всички да видят кой ми дава своята любов и подкрепа. И мисля, че понякога това е нещо изключително важно. Кажете ми, бидейки не сте застанати веќе, имате много голям брой на хуманитарни акции, како сте дојдено овде, што е следно во вашите планове? Много благодаря за този въпрос. Всъщност за мен ето по проекти, нещо следващо е да отвориме център за възрастни лица с диагноза аутизъм. Тук в Скопие предстои още едно отваряне на център за деца с аутизъм в Тетово. Вече имаме в Скопие град, в Охрид. Това са центровете на Во моят цвет. Също така мога да припомня, че по време на пандемията ние успяхме да направим едно много голямо дарение на специални облекла за докторите на първа линия. Повече от 4 тона храна успяхме да раздадеме. Моите кампании до този момент са били винаги неща, които продължават във времето. Например, Срекна среда, идеята ми да правим добро всяка една сряда. Това може да донесе не само добро на другите, а добро на самите нас. Дори да сложим малко храна и вода за бездомно куче или коте, да направим добро за някого, за някое детенце. Винаги има какво хубаво да направиме. Кампанията ми, която е "Чукни во дърво, чукни 3 пъти", тук се обадих, живот спаси маче, тук се обадих на Владко Стефановски да ми даде позволение да използваме рефрен от неговата песен. И в този момент тя е изключително актуална, защото малките мачения са навсякъде, пикат се под халбата на топло и когато запалиме колата, можем не само да ги убием, но и много сериозно да ги нараним. И какво друго? Купи со сърце. Купи со сърце е нещо, на което наистина много държа. И това е Фейсбук и веб страница, в която семейства, в които има деца с специални потребности или лица с специални потребности, които рисуват, които правят бижута или чаши, всичко. Тези хора там могат да продадат своите производи и това е възможност да им помогнем на тях и на тяхните семейства. Така че всичко наистина, което замислям, не искам да бъде само тук, сега, в този момент. Както и тези 16 дни посветени на домашното насилие. Нека да не се сещаме за жертвите на домашно насилие само тогава. Нека да правиме добро всеки ден, доколкото това е възможно. Или поне веднъж в седмицата, Срекна сред.